Българската ракия няма граници. Българската ракия просто хора няма граници. Здравейте, влогъри и влогърки! Днес ще направим едно влогче, където аз си показвам лицето, защото имам врагове в Дискорда, които ще направят мимчета с тях. Днес ще ви разведа и с това прекрасно местенце в центъра на България. Както виждате, пълна красота е, близо сме дори, така да кажем, като езерце. Просто ще разгледаме, ще видиме, ще обиколиме. Даже преди, докато разглеждах и като бяхме тук, що дошли, бях намерил една изоставена чешмичка, която ще ви покажа. И е доста интересно. Най-якото е, че е много чисто и че е много тихо и че мога да се снима спокойствие. Преди началото клип може да оставите по лайк и да се абонирате за моя канал, за да не спускате следващите яки видеа. И да, нека да започваме. Малко така кадри, които събрахме по време на пътуването, за да отидем до малкото слънце близо до нас, може да оставите по един лайк, да се абонирате, да влезете в Дискорд, да видите инстаграмът ми, там ще качвам всичките снимки, които съм направил. И ако ви е интересно, може да продължите да гледате. В момента сме в магазина и има 15 нови видове яйца, за които дори не съм чувал. Айрям. И всички други аерани и си чуя кой да се взема, мама ще се взема и това. И също така времето минава бързо. Ние дойдохме тук на обяд. А в момента е зале слънце. Вечерта може би те ще едат барбекюа, ще ям нещо друго, защото... Да! И виждате колко е спокойна водата. Ще се радвам да видим рибка, ама в момента аз лично не виждам. И аз по-скоро виждам, ама... Камерата няма да го види естествено. Тъй, че ще видим след малко. Ура! Отиваме към така легендарната чешмичка. Аз лично много обичам стари постройки. Да, чуя с нас. И нека отиваме. Имаме някаква кола паркирала. Сутринта нямаше къде видях чешмичката. Оста където е чешмичката, има човек. Страхотно. Супер. Малко дърво кейче. Очарователно. Хора, мисля, че това бяха интересните неща с деня. По-късно към вечерта ще се включим пак. Да видим как ще мине барбекюто и всичко. И мисля да направя втора част утре. Кел дори ще ловим риба. Тъй, че си включите камбанката. Сега момент също така. Така ще споделите видеото. Защото съм се поставил за него, защото съм го качил. И ако искате още такива влогчета, може да напишете четките влогчета. И хаштаг още. И няма да намерим нещо интересно, но това е доста интересно водопадче. Доста интересно водопадче. И каналче. И сега ще минем по мощчето. И да видим има ли нещо по него. Не просто канал, който преминава през гората, тъй че... Не мислим си колко е дълго. И да, разходката продължава. Ако има нещо интересно, се включвам пак. Преди
още и барбекюто, намерихме нещо интересно. Тук не спират интересните неща. Той пече, първоначално като го видях, пече на кон, това дърво, допълзвам и пече на дракон, на баща ми го пече на вълк. Дай на теб, какво ти пече това? Морок. Ето го вълга. Добре, пишете в коментарите, на какво ви пече това, защото друг път е морок. Хора, мисля да приключвам тук, защото стана късно и някакво повече се снима. Утре ще кача втора част на клипа. Това вече е ден 2, Данчо, и днеска сме готови вече да ловим рибка. Както ето в момента имаме всичко роне и струв. Струв ще намериме по начин на баща ми и ще ти покажем начин. Както виждате, взехме най-ефидата въдица, защото все пак не ни се дадат ищи пари. Тази въдица ще използваме един път в видеото, тъй че да, но да си знаем, поне че имаме въдичка. Също така вече добавихме партящо. Аз в момента не мога да го завъртам, защото съм с една ръка. Добре, ще е хубаво да спреш, Дани. И ще се върнем като има красива гледка, когато има нещо да заснема и когато започнем да ловим. Да сме до спад. И не само и града до спад, и язовира до спад. И в момента вижте каква красива гледка. В момента сме на високо място и е толкова красиво. Просто вау. Също така, ето чак там, където да зумим. Чак ето там тази къща, която виждате, това е нашия хотел. И ние обкликме цялата планинка, за да стигнем до ето тук. Някъде 12 км това, на мен не ми се яра да е толкова, но е толкова. И в момента се приготвяме да ловим риба. Сега е, ясно знам колко, може би 12 часа. И след най-голяма пек ще отидем да изловим риба и предадете късмет. Мога да забравя да кажа, че получихме от това магазинчика, където бабата беше много любезна. Имаше бомбонки и това бомбонче се казва Балериан. Помните ли от кой празник е? И ако сте, ще може да пишете долу в коментарите. Дано е ментово, ще го пробвам и ще ви кажа. Също така има някакви островчи, тук ме са яки. Ще хубаво да зум на мега яко островче. И е тук има още едно островче. Насред водата. Виждате, насред водата. Мега яко. А дори ще слеземе долу, да видим какво ще става. И между другото, водата е 4 градуса. Което знаете и смятате колко е студено. Също така важна вина, тя е, че скоро е рождение на майка ми. Което значи, че ще покажа една много яка рецепта за бомбонки, как да направим домашни бомбонки. Тъй, че може би ще направя 3 видеа в влог. Едно подред, тъй че ако подкрепате влоговете, може наистина да напишете на коментар, че да се абонирате. Сега слизаме надолу и като слизаме чак долу ще ви кажем. Хора, ето една гениалност. Спускате се по парзалката, така. Спускаш се и падаш тук. Супер. Много голяма забава. Едно малко е те беше спуснало. Само може малко той те се щупи главата, ама не, това е само за фон, това е за фон. В момента сме точно до малкото островче, но е така тиня водата, че не може да се види дори какво има в него, защото тук е някаква кал, естествено, нормално, за някакво малко островче. Но първо виждате колко е красиво. Аз искам да отидем до там, а нито мост, нито нищо. Ние в момента нямаме лодка,
как гледам, до тук ще стигаме. Доста малка, така, малко мръсничка е водата. И също то целият язовир тук е само за електроенергия. А не е легално за пиене, не е хубава. Де да знам що. Аз няма да пипна, защото виждате, че дори има и тиня. Тъй, че аз няма да припаря и да. Няма да припаря там, чао, не. Хора, докато отидох да си взема още поредното двойно шоколадче от тука и попадахме едно уникално котенце. Покажи, погледни към камерите. Че е малко. Погледни към камерата, Содор. Погледни. Най-якото е, че като го галя си мърда опашката. Много сладък, просто. Просто Содор. Между това е момиче коте и тя ще има котенце скоро. Тейчи. Колко си сладък така. Много е сладко, много сладко котенце. Просто толкова очарователно. Ще кажеш нещо на камерата преди да спрем? Както гледам, ай, ви каза нещо, което го е разбрал, Ай, връщаме се, като отиваме да ловим рибка. Окей, хора, вече е почти краната на деня. Тати лови в момента риба с царевичка. Само ето, понеже ние нямаме кой да вахне, защото не купихме. Естествено. Ще потърся червиче, както той каза, че е най-така хубава струв. Или скакалец. Скакалец не знам как ще хвана. Се опитала, няма как да хвана, може би. И сега в момента няма никой. Вчера исках да ви покажа чешмичката. Днес вече ще мога. И аз съм фен на изоставени неща. Тъй, че може да има нещо. Там виждам някаква консерва, ама... къде лям няма нищо. Нека ви покажа чешмичката. Тя не работи. Не работи. Внимание, не работи. Също така... тук е пълно чешмички в това сълце е серница. Не сме точно до серница. Виждате колко е красиво това. Просто уникално. А ето там, както виждате, ето това там в далечината. Там бяхме ние днеска. И както гледам, има доста рибки в морето, ама вие не може да ги видите, защото камерата не е толкова добре. Ще се постарая да може да ги виждате, ама няма да ги видите. Супер. Умрялата риба от вчера, която видях, я няма тъжно. Иска да ви покажа поне умряла риба, за да има риба за клипа. Но да, спомен оставя ми... чай. Я да видя, какво напиша на камерата. Спомен от АСМ, от семейство Маневи. 1989, това е мил дърза чешма. Как гледам, хубаво си е така пожелавал, някой е потрошил. Или тя се е струшила. Само знам, че тук е много малко замърсители, има само софиянци, повичани и какви са другите. Но за мен лично това е нещо мен е красиво. Вижте, нещо мен е красиво. И ще спра малко клипа. Търс скакалец. Ако е намеря скакалец, ще е супер. Ако е намеря, живи и здрави. Хора, българската ракия няма граници. Българската ракия просто хора няма граници. Къде ти ще отидеш, винаги ще има някъде българска ракия. Хора, тук още баща ми се обади и е намерил червиче. Yes! Което с черви ще стане най-добре. Тъй, че може би ще хванем рибка. Е! Ще хванем рибка! И... аз потърсих, намерих само царевица. Така че който иска да направи гивлей за царевица, да напише хаштаг царевица. И аре, връщаме се, като опитваме да ловим нещо.